училище от 61-а Стрелянска механизирана бригада за полагане на военна клетва за построение. Командваш клетвата подполковник Димитров. Днешния мръзовит, но слънчев януарски ден пред острия и очаквателен поглед на Ботев ще положите военна клетва. Клетва, че ще пазите и съхранявате делото на поета-революционер и всички наши предци удали живот и здраве за възраждането на българската държава и българската държавност и нация. С воинската клетва вие ставате част от гражданите, поставящи страната пред себе си. В днешния ден вие ставате част от всички онези от българската нация, които поставят всичко за страната пред личното. От всички онези, които отдават и разбират, че да се гради една държава, трябва да отдадеш от себе си, за да бъдеш неин достоен гражданин. Скъпи родители и близки, възпитали сте достойни синове и дъщери на майка България. Достойни синове и дъщери, поемащи по нелекия път на воинската професия, като част от изпълнението на тяхния дълг към обществения договор. Командири, офицери, сержанти и войници, ние всички заедно трябва да изградим достойни и мотивирани български военнослужащи, готови да дадат живот си за страната. Войници, полагащи днес военска клетва, очакват ви тежки дни на подготовка. Дни, в които ще бъдете изтощени и ще бъдете готови и викани във всеки един момент, във всякакви условия, за да бъдем полезни на обществото и страната ни. Ще имате дни на разочарование, дни на изтощение, дни на гордост, но и дни на удовлетворение, че сте дали своята частица от изграждането на пътя страната ни, България, нацията ни да върви напред. Господин бригаден генерал, заповядайте клетвените списъци на военнослужащи от 61-а Стрелянска механизирана бригада. Командваш клетвата подполковник Димитров. Уважаеми военнослужащи, униформата, която носите, е знак и признак на принадлежност, но тя не прави военнослужащи. Военнослужащи го прави воинската клетва и подготовката. Добре дошли в редиците на българската армия. Добре дошли в семейството на сухопътни войски. Добре дошли в бойния строй на 61-а Стрелянска механизирана бригада. Българската нация има три жалона, три пазителя. На първо място това е вярата и православието, българската армия и българската държавност. Ето за това, осъзнавайки важността на вашия жест, на вашето полагане на воинска клетва, днес ние сме тук. От името на гражданството на Карлово искам да благодаря на бригаден генерал Дешков за това, че избирайки местата, на които войните от 61-а бригада полагат клетва, той дава знак за светите места на България. Карлово, Калофер, Клисура. Днес ние сме в Калофер да сведем глави пред Ботев и вие да положите клетва. Пред войводата, поета, писателя, учителя Ботев, един от пазителите на българския дух и българската нация.
И искам да изкажа своята благодарност като гражданин и като кмет на вашите командири, които за изключителното кратко време, както разбрах от генерал Дешков, са успели да ви подготвят за днешния ритуал, защото ние виждаме във вашата походка, във вашата стойка, в цялостното ви държание едни войни, на които ние ще разчитаме. Каквото и да си говорим, и макар членове на един от най-могъщите военно-политически съюзи, ние винаги сме с една мисъл. Да запазим това, което е едничкото за България. Ние си имаме една държава. И ще я запазим, когато имаме силна и боеспособна армия, когато всеки българин в сърцето си пази заветите и на Левски, и на Ботев, и на всички десетки хиляди наши предци, които с живота си защитиха свободата и независимостта на България. Скъпи командири, офицери и сержанти, грижете се за тези млади бойци, защото те са гръбнака на българската армия. А към вас, млади войни, служете така, че след време, когато напускате редовете на българската армия, да ги напускате с чувство на изпълнен морален дълг към родината, а вашите родители и близки, които днес са тук, за да почитат вашата клетва, да се гордеят с вас. Благословен Бог на сега ни е пресно и во веки веку. Амин. На сопротивния даруя и Твое сохраняй.